Ти няма вече. Те ще няма. Колко часа? 12:30. Кой ще се чували? Стара. Оби, какво попълване? Как си ти? Добре съм. Това да се чувам. Какво попълване? Попълваме и мейло ми попълваме. Какво става? Не се притеснявам. Не се притеснявам да ви попълваме. Той е публичен мое. Да. Да, ще има томбола за частниците. Да, всичко ще снимам. Надявам се, докато се обърна, да не избяга. Това е един хубав повод да видим чували с бакулаци. Гери, каза ли ти, даде ли ти стопка? Давайте, дайте да раздаваме на хората всяка година, да? Ще отваряме щанд в университета и че... Ето хората да знаят къде си правят батериите. Сигурно съм, че всички се чудят какво да правят това опасно. Може да правят? Да, айде раздайте, защото това ще бъде в университета. Може и още ето. Супер, ама идеята е хора, които имат така по... Ще заинтересовани, да. Тъй като са малко флайерите, нали, да са на хора, които не си не могат да си ги хвърлят. Те са от университет на открито, така че... Аз също съм от университет, да. Ами няма да е малко... Ами няма да е малко...